И възможно най-скоро си вземеш камера, защото хората без камера няма да те гледат. Не стига, че си момиче, па и не се показваш. Безсрамница. Нали? Сега... Не си от най-хубавите момичета, ма! Благодаря! Гъстка. Пак заповядай! Виж, ние затова си те обичаме, защото външната красота няма значение. Жалко, че и вътрешната ти е същата. Его. Еми, ти ме обиждаш! Ти не ма ли обиждаш? Наричаш ме грозна. Не съм го казал. Казах, че не си от най-хубавите. Само го намеква. Не, кой както си го разтълкува. Дай, знаеш какво? Знаеш какво? Ще пустеме твоя снимка и ще накараме хората да гласуват. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod Pedo Bear. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, счупете лайк бутона и се абонирайте, ако сте нови в канала. Днес с мен ще играят Монстъра и Сашко, като най-после тя си оправи компютъра. Всъщност, взе си нов, не го е оправила, защото нейния замина. И вече ще я виждаме в епизодите обратно. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, чакай, дават ми трейд. Защо? Какво пак ще ми дават? Аз викам, дай ми нещо. Не му давайте на него, дайте ми на мене, бе, баси. Може да си вземете безплатна анивърсари, шапчица. Взех си я. Дават ми саку. Имам две от тях. Това е опасно. А, получих ерор. Да, и аз. Black Swan. Подарък, о, благодаря ти. Айде сега ще играем с подаръка. Я гледайте, въй! Мога да извалям и слагам шапката. О, случи отца. Легендарно, може да си сваля шапката. Ле. Това е твърде плюс 18 скин. Още ли не? Ама мамка му. Така, айде! Ало, мамка, монстър е педо пред нас! Пред мен! И Сашко! Монстър! Леле, ако ме убиете! Да ви! Айде, Сашко, значи, на монстъра интернета никога да не му дойде, на Сашко компютъра да изамине. А, не дейте! Е, сега ще ми дойде нето само за да те убия. Къде си, е? Как така сте и двамата, бе? Чубаки мръсни! То се обосна от мене. Въй! Кой ви е дал права, бе? Ласко! Кажи, бе! Къде си? Тайна! Я, вижте, къв секси скин. Мале, аз съм Снежанка. Ама... Кой има ли стамина, не? Седемте топчета, отзад. Кикна го! Интернета ти! Оф, добре, аз направо се мютвам, докато... Отивам да звънна, бате. Брат, звъним на тия, смени си рутера, не знам. Е, са идвам, да. Здрасти. Това може сменя сега рутера, но да. Добре, да мога се решил. Как да се кача при тебе? Ай, Сашкото остана само. Тя е нека дърна. Мога да ходя да се разхождам. Така, тук има долу. Ти кое си това, бе, каже? Аз ли? Аз съм една маймуна. А маймуна, бе. Ела на синьото и ще ме видиш. На синьото. Where is that? Е, чакай, де, монстъра е спърли ли го коста? Да, ми той има много висок пинг. Той и предните дни, като снимахме, го изхвърляше. И такъв вика, не е от него проблема. От играта е проблема. Да бе, добре. Сашко, къде си, бе? Върна тук една мадама. Добре. Аз се разхождам. Аз не знам къде е синьото, ще опитам да го намеря, ама... Ето го, Сашко! Ето го, Сашкото! Ето го това малкото рекадърното! Така! Не съм некадърно. Сега като убивам нож с ме. Ай сега. Ела, сега ще го не са от тебе на ръчо. Къц! Опа! Къде си бе, Луд? Що би маймуната, бе? Тя не каза, че си е на маймуна, бе, тронер! Ти поверно ли се върза? Бах ти, Лудя, уби ми маймуняка! Не, братчето ми, съжалявам, аз съм виновен! Тя ми е гузно! Ето го! Уебе! Ето го, Сашо Мирчо!
Ай, сега те гоня. Сега тебе ще гоня. Къде изчезна, бе? Пусти някак такъв. Гей го. Не, не се пускай така. Гей го, къде си. А сега не. О, Василени, играеш честно. Видя ли ме, бе, ут? Ще кажа, аз идем. Не, не ме е видяла. Леле, как я тронах. О, това е много добро. Ей, такива трябва да са хората, които цъкат педала, не някакви трайхардъри. Трябва да е забавно. Защото ми е много гадно някакъв като почне и трайхардва на макс. Ти обаме, трябва да си гадно, да? Здрасти, как иното? Ето го Сашкото. Чакай, че то не ми харесва. Ето го Саши иното. О, what? Чакай, това вода! Добре, това ме прецака. Това ме прецака. Мислих си, че не е вода и че мога да бягам. Ще сте ба, само убихта. Да, защото тронах. Аз не лигавя, брат. Ех бе, пак не съм. Знаеш кой мод много ми харесва тук? Джагърнаут. Можеш да стреляш по педото. Така. За момента... Сашко, ти си топ килър с още един човек. Не се чу какво казва, защото пищя много криво, ама. Знаеш ли какво трябва да играем ние с теб скоро? Какво? Контент. Warning. Чаде? Ми айде. О, вече двама се гътнаха. Така. Знаеш какво обаче? Този скин е твърде привлекателен. Нека се върнем на... А, това педо ли е? Добре, не е педо. О, тук при мен има едно шадълче. Къде си бе? Ти при мен ли си? То са ледовите. Чакай, че ние тука пушим. Пушим. Да, я се махам от тука. Ето, взете ледовития, дето обиште. То тръгна зад мене обаче. Малък тараласник. И двете педота са тука. Така ли? Да, на ледения такова. А, what? Чакай. Малко мапа ми е объркан. Сяна, къде трябва хвана? What? Абе, как са? What? Аз попаднах в някакъв капан на илюзиите. А, добре. Излязох от капана. Ама аз излязох пак тук, бе, мани... Педо. Беги! Добре, ориентирам съм. Ориентирам се. Ориентирам се. Абе, направи ми гъс място на прозореца, пъти, бе. Место ти на него да го направиш. Ми не бе, защото той пича тук застанал до мене, ама гъс място на Нью-Йорк. Абе, добре, сега тук пак не мога да се кача, искам тук горе, бе! Моето, как се пускам те? F, F е за фенера. А, добре. Чакай. Чай, че се стресах, се пускам. Къде си ела да се намерим? На ледения тако съм, дето убих. А, идвам. Това трябва да е. Господин Сашак, а, Даниел, къде си ти? Ми клати глава, шата! А, това тука? Не! Влизам при вас! Не, не влизам при вас. Как се препи? Как се качихте тука, бе, маняци? Долу, бе, е там долу. От, чакай. Айди. Отдолу има едно такова. Чай да ви опушам. Но отдолу има вход, чупек ли тъй? А, има Хайде, вход. Бе. Лего. Не, не, чакай, аз искам да ви запуша вашия вход, гей сега. Тя ще ви направя да не виждате. Айде, ето. Виждаш ли нещо? Ем, да. Общо. Е, то се разкара това. Къде си бе? Лего. Слаба ми е пушилката. Остай преместила е тука на лампата, искам и аз на лампата. Ай, слизай надолу. Кво ми кемпиш? А, добре, ти слезе. Умре. Вау! Баучика, вау! Не, брат, защо не съм на third person? Сашко, разстигаме! Защо трябваше да си изключвам third person точно сега, бе? Ти как си жива, бе? Пустиняк! Вече не съм. Това го чух. Ей, пак не съм, човек. Пак не съм, има три. Аз не знам на този мап как се оцелява, много е трудно.
Що бе, зависи къде си. Където и да си. Сашко Биц. Аз съм бъркана. Няма да видя тук. Аха, е, то е било някакво елементарно, аз викам, ще трябва скил. Ще трябват умения. Ох, то нищо не се вижда. До сега! Нула победи! Жу! Аре бе. Бих казал невероятно. Ей, аз чувам на леден. А, виждам те, ла! Назад е леденото. Не бе, не е назад бе. Ето бе, назад е. Да. Тюп! Виж го, го и тюпличенци. Ой, на лелето! Чакай, бедо! Като лелечка тук. Мале, то ви изнасили. Що бе, аз съм жива. Да, ти. Ама не ми го води, бе, ненормалник! Няма да играя, няма да играя, няма да играя! Сашко, е това ще ти направя с главата, разбираш, е това. Ще те направя на подметка. Айде! Ей, сега ви разказах играта. Опа! Опа! Така, човекът с най-много убийства има 10. Време е да подобрим този рекорд. Пудано да не. Пудано да. Проблема е, че има 14 човека. Аз си харесвам местенцето. Първа жертва. Ох, ти как са фърлят като... Този дали ме вижда. Добре, добре. На другата страна трябва да ходя. Една жертвичка има. Ти си с някакъв... Така, боц! То си ма як скин, акшуали. А, човек! Боц! Даже не можа да ме убиеш, че. Аз съм убил 4-ма. Чай поне, моля, но аз не мога гледам тебе. О, тука не се виждам! Мале, добре. Само, че тук се изгубих. А, добре, не се изгубих, ориентирам се. Другия гледам аз, но другото, другия ма як скин. И аз имам як скин. Обаче, искам и яки хора да хвана. Оф, аз пак тука излязох. Не мога да се ориентирам на мапа, човек. Дем. А, ето го бе! Мале, как му го забих! А! Здравей, Содор! Ей, сега те хванах. Ела бе! О, не. Този сега ще ме върти. Мамин сладък! Ма трябва ми помощ! Да! То тука безкрайно можем да се въртим, аз се махам от тука. Ай, бах ти досадното, човек. Има само 3-ма. Оня там, ако не дойде приятеля да ми помогне, убих го. Наръгах го, той ми гикна скинчето, съжалявам. Опа, иди тебе! И остана само един. Аз имам 7 кила, добре, колкото те пиям. Другия е в синия тунел. Ама... А! Това човек ли е или е... Това е педото. А не, човеке, айде! Спечелихме! Let's go! GG! Бихме рекорда на Сашко и спечелихме рунда. Не си ми бил рекорда. Ти имаш 7. Да, ти колко имаш? 8. Така... Педото е точно до мене. Между другото, тук джъгърнаут мода ще бъде супер. Маймуна на дърво. Е, това е. И бах ти рядко срещаното нещо. Нали? Опалянка. Ето го и педото. Леле, то колко е бързо! Директно взима своята първа жертва и мисля, че тръгва към нас обаче. Уау! Ти питам даже. Директно дойде и си ни издруса. Оле, майко, изкарам я къла. Сашко, къде си? Не, тук на някакъв сграда съм начал. Аз съм при костенурките нинджа. Долу в канализацията. Така. Да. Тук? Има някакъв шанс, ама трудно. Абсу! На здрави! Абсу! На здрави!
What? Не! Аз се самоубих. Как се самоубих? А, Сашко паднах в капан. Какъв капан, бе? Паднах в капан! Ааа, аз чух, Сашко падна в капан. А чакай, то не е капан! What? Какво е? Въй, това не знаех, че съществува! Аз помислих, че се самоубих. Добре, излязох. Тук има някакви шаро места, които... За първи път виждам. Здрасти, мацка! Ко става? На детско парти ли ще ходиш? Ей, пусна ми Сан Андреас Тим Сонга! Вау! Добре, това малко те уби. То защо бъде са така? Между другото, ако можем да преместим това, ако успеем да го блъснем, реално, той перото няма мога да се качи тука. Айде, Сашко, гътна. Има 6 живи човека. Аз седя тук с моята приятелка. Малкото детенце. О, добре, той го блъсна! Е, защо ме караш да слизам? Ако не искам. Тук отзад. Не мога да падна. Къде отиде той, бе? Не си попаднал в капан, викаш. Виж го той къде. Ми не знам, има някакво... Дето е надолу под земята се едно. Ама можеш да изплуваш оттам. Той пича, в момента ме спаси! В момента... А, дисканекнаха го. What the fuck? Добре, аз мисля, че в момента, ако остана тук до края на играта, перото няма да може да ме убие. Защото няма откъде да се качи. Чакай. Малък чуфлик. Мале, как им лаги UI-а. Сашко, Гери, какво мога да стана? Пица стиги. Я да видя какво друго имам. Пица чуфлик. Мога да стана това. Аз имам само момиченца, а не ме момиченца. Ето това ми се падна преди малко. Пак ти изрода. Това е игра беше, бе. Не знам. От Doom сигурно, пише Doom. Doom Slayer. Да. Или пък да бъда това. Ей, тък му щях да съм тематичен с тия малките. Ама не, шадълчето си ми е фаворит, все пак съм аз. Двама човека, една минута. Знаеш какво, айде, последната минута ще се движа. И сега ще умрам, нали? Ага. Леле, стигаме, точно го направих! Ай, се зам! Гери сега, падни в капана! Добре, аз ще падна в капана! И той скочи с мене! Пустиня, гаден! Що не тръгна надолу? А на къде тръгнах според тебе? Е, що ти се върна нагоре? Ми защото ме изкара поради някаква причина нагоре. Виж го бе, човека седи, афака и е жив. Не, той ще спечели. Наистина афака, не мога да повярвам. Педото идва. Някъде го чувам, ама спечели. Уау, еми добре. Пак ли обикновено лунда, бе? Така, Сашко, време е за гранде финале. Наните си йо. Не? Нани да си йо, лъбака. Да, за жалост аз бях само един път, педо ти два пъти. Кво да кажа? После жените няма ли предимства? Ела да те ръгна в черния дроп. Качвате тука, пъпеши. Оле ето. Оле. Чакай. Пича се качва на контейнера, влез в него, бе! А, не, аз стоя тука. Оле, въй! Пича, не можеш да ходи! Оле, въй! Цак! Чакай малко. Аз искам да стигна от другата страна. Знаеш какво? Влизам долу в канавката. Че не знам откъде да изляза. Зашумире, къде си? На дървото! Горе на черища! Идем, како, да не хванеш листни въшки! Няма, не бой се. Ох, чакай, че тука чувам някакви звуци. Има ли педо някъде? Ето ма горе. Добре, ей, това да не е твоята кола, бе!
Не, аз разумно не харесвам. Що? Чай, забрай, защото не си момиче, ти си... не знам. Как ще знам момиче, сета па ми е розов. Е, що не харесваш розово тогава? Ох, влизат ми клони в екрана, човек. Задърът това, ти ли си? Да. Чакай, ето ти една дръпка. Заповядай. Искам и аз VIP. Виж как изчезваш. Shadow disappear. Клонинг джуцу. Вау. Мога да те... Не, не си ги смеш тя да ли ти хелт? Да, не, всъщност не. Ти не знаеш какво искаш. Маря, слезем от тука, то тука ще заспа. Ма искам и аз, бейби. Е, ето, клякай на колена и дърпай. Аха. Малко по... малко по гъст, вейпа. Ще го дърпаш директно от течността. Много си зле бе този. Я виж RGB. Да, да, да. Много ма кеф как ти си на половината на моето тяло. И аз съм чекат някой какичка тук, ама нали. Има една стримърка българка, която стрима на английски. Я базикаха, че бутилката е колкото тялото. Взе бутилката и наистина беше колкото тялото. Ето го педото. Май ще дойна сам. Чакай, чакай. Оле боже. Ама той е само той! Ама той е само той, педо, дай да го гаврим! Чакай да го видим дали ще откъде. Дърпай, дърпай, батко! Той ще вземе да убие човек без диска, мани! Ела от другата страна! Не! Ама той, той тебе те уби, вау! Сашко, минус респект от мене, брато! Ами как го е? Уха, взех 100 000 коинс. Откъде бе, маняк? Е, от тако за коинчета. Чакай, имаше нещо хубаво за... А, джим коин. Аз колко имам? Аз имам 500 бона, добре. Чай, взим един джим коин. Взимай, взимай, той рунд го печеля. Ама трябва да отида да го гавря малко, че... Това джима, де. Сега само да не ми изкочи тука. Я ефекти, какви ефекти може да се измъкни? Така. Гледам, оглеждам се. Екстра хил. Проверявам. Ето го, той е на дървото. Искам да си взема с мал сайз. Би съм малко. То няма такъв май. Има, има. Дали ме вижда? Чай да те видя къде си. Маняка не ме вижда. Аз му опуших кучешката колипка. Къщата се наврял. Не съм се наврял. Зад нея съм. Какъв съм сладур, нали? Човек, помислиш, че се влезнал вътре. Гледай го, бе! Вижте, че е толкова смешно. Братчето ми, искаш и помощ. Ева, ева. Добре. Стига, бе. Къде отиде? Ето го. Чай ще му светя да ме види. А той се за... Добре, еми, джиджи. Оцелях последния рунд и това е прекрасният момент за нашият край. Хора, надявам се епизода да ви е харесала. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.